Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа мод за оръжие на Block Launch. Надявам се видеото да ви хареса. Моля ви, лайквайте го. Така. Той не може за Minecraft Pocket Edition. Нищо, че в интернет пише Minecraft Mods for Minecraft Pocket Edition. Така, тъпото на мен, че оръжията са ми зомбишки глави. Така. Ето. Чекайте само. Извинете. Кихнах. Така. Ето, примерно това на кефи стрелям. Малко бъгва заради мод. Стрелям и сега го нямам. Къде е бебето? О! Ма наистина, къде е бебето? Ето. Бъгна се. Така, стрелям. Малко чакам и ето. Дупката е готова. То град на ме кефи много. О, багер, супер. Се едно такова от зомбите. И е подкопал като на семейство Симпс. Чакайте сега да намеря част от купола. Да, в следващия клип мисля да покажа да, наистина бие на памет. Мода за телепортиране. Има ни такива да телепортират. Айде, понеже ме мързи да руша. Ще увелича. Ще се дропна и ще стрелям. Ще стрелям. И ще стрелям. Пак. Пак. И пак. Защо? Да. Нямам повече. Така. Слагам. Това ми писна. Айде да не мога ли да полетя? Излетях към свободата. Купол. Така изглежда купола отвънка. Мен доста ме кефи. Полагане е доста труд за него. Маля. Това не е купол. Това е просто обградено. Отгоре не е. Странно. What? Значи минигана беше тук. Да. Да, ето. Така. Значи, примерно ще почнем от тук. Така. Сега ще има доста отстрел. Между другото, като казах стрелим, е много странно, що оръжията стрелят със стрели, ама това е на всички модове за оръжие. По-добре да се отдръпна. Да, много готин. Мод е за оръжията. Така, мале.
малко повече стрели. Така. Гол. Това просто стреля. Да. Експлозив вече ви го показах. Това пак само стреля. Така мисля да ви покажа на Survival. Имам няколко оръжийца. Аз пак на креатив включа. Така. Ето, тук са оръжията. Това и това ще ви покажа. Така. Излизаме. Айде. Така. Добре, айде. То Villagers ще целя с макро. Охо! Оцелих. Ето, веднага умират от те оръжия, като ги оцелят. Ето, умря. Така. И това е общо взето. Между другото, когато си изтегля отново за портали мода, модовете стават само на Block Launch или Aspo Launch. Там вие го знаете. Пак ще ви го покажа за всеки случай. Така. Модовете само на него стават. Ето тук, понеже така, бях с мода за портали и имаше едно дет от тук, дет прави да скачаш много нависоко. И само аз го бях сложил, затичвах се и скачах там, се приземявах в колата. Много беше готино. Надявам се видеото да ви е харесало. Още веднъж го повторям. Моля ви, лайкайте го. Така. Очаквайте ме за следващия епизод и довиждане, приятели!